Здравейте хора, здравейте! Моето име е Пешо Слепия и така ще направя първия си клип за моя канал. Така да започваме с него. Искам от сега да ви кажа да се абонирате, защото това ми е първия клип и не знам какво да правя в него. Така да се абонирате и да споделите и така. И по-хубаво да го направите, защото аз искам да съм малко известен, ако може. И така да се върнем към клипа. Моето име е Пешо Слепия, както казах. И ще започвам канал кариера в YouTube. И нека разгледам. Нека ви кажа моята стая, какво се крие в нея. Ето, гледате. И 3, 2, 1. Ето, моето зайчи. Лега, къде си тръби? Много е сладък. Много е сладък. И разгледайте всичко. Ето можете. Това беше моята стая, ако сте ви видяли. И нека да се върне. И ето, това е шкафа, на който сестра ми си подреда нещата. И аз имам сестра. Ето, това е моето легло. Ето. Ето го. А това е на сестра ми. Леглото. Не е много голяма стайга, но пак става. Пак е хубава. И това ще бъде първият ми клип. Надявам се да ви е харесал. Да се абонирате, да харесате. И извинете, че върваме тук. И така. Чао, чао. Чао, до другия път. Чао, ля.